Здравейте на всички, аз съм Маратонката и това е трети епизод на МТА. Искам просто да ви попитам на какво да снимам. На дъма или кросове. Сега ще изиграем един крос и един така, нали, рейс състезание. И вие ще напишете коментар. И нали аз ще правя на това, което искате вие. Пък ако искате на двете, и на двете ще снимам. В епизодите на МТА. Те сега още играят. Ще спра... Не, всъщност чакайте. Пък ще видим, някой може да се отрепе. Аз просто, защото не искам да го конвертирам толкова дълго. Днеска доста клипове направих. И за това, но все пак от отдавна не съм правил клипове. И е нормално. Хайде някой да падне. Айде бе. Ще спя докато почне следващия крос. Добре, тук съм. Сега започва следващия крос. Крос Хел. Така. Айде бе. Има БГ-та. Добре. Някакъв пише хай. Басио, да. И омага! Падай ти бе. Айде бе. Както виждате, кросовете са доста забавни. Омага! Не! То как ме избучи. Добре, отиваме в дъма сървъра. Това ще е клипче 2-3 минути, просто исках да ви попитам. Ще влезна в лавинч. Играя най-често в DDC, за тези, които искат да играят с мене. И в моят сървър, на който не давам никакво IP, нито хамачи, нито нищо. Има респаун, което е яко. Ой, what the fuck? Какво е това бе? Омага! Как се движи? Чуйте сега. Хайде, оп! Не! Как ще падна бе? Омага бе! Не, всъщност ще изиграя две дъма. Аз предпочитам повече дъма, но и кросове. Може и двете, както вие си решите. Нямам никакви претенции. Така. И това ли се мести бе? Омага. Чакайте сега. Айде ела бе. Уоу, бас якия мап. Не. Не бе. Така. Не. Много як мап. Добре, това ще го цензурирам. Може би. Да, сигурно. What the fuck? Какъв беше това, баси мангала?
Ама това някакъв БГ ли е, бе? Бах ти. Айде, бе. Ще прескоча, бе. Не. Гледайте какъв съм дрифтаджия. Базикам се, не мога да дрифта много. И това... What? Сега ще го изчакам. Така. И тук ще застана. И как ще падна, бе? Видяхте ли, бе? Да. А ти нубърското. Точно аз как да се задържа тука? Гледай, бе, как така се промушваме? Офе е също този мап. Умързана. Няма да играя друг. Това не е много дъма мап, но... Да, свърши. Много тъп мап. Поне за мен... Не, аж 2. Не бе, още един мап ще изиграя, какво толкова. Това ще бъде Rincon. Исках AG2. Снимал съм как го минавам, ще го кача скоро. Това е лесен, е. Айде, бе. Пак ли с мотори, бе? Там се взима Инфернус, супер. На кой има толкова сбавен нет? Алло! Баси лапенцето. Омага. Хайде, бе! Оле! Баси. Кой говори, бе? Мога някакъв вече умря. Защо ми лагва, бе? Шит! Да! Не. Бързо! Да! Епик. Оцелях, омага. Гледайте, какъв дрифтаджия съм. Газ, бе, бебичка тъпа. Баси бебицата. Yes! Голямо пел съм. Само дет паднах, ама оживях, нали? Това е важното. What the fuck, защо толкова сме лаги, бе? Не, бе! Как ще умра тука, бе? Същото като на AJ. Ще спрям още един път и когато ме ще спирам клипчето. Стига толкова. Не, бе! Как, бе? Айде, бе, чао!